Здравейте, приятели! Днеска си купих лабубу и нормална лапка, само че тази е морска. Лабубу. Ето го лабубу. Лабубу ли как беше? Лабубу. И аз се казвам Цвети. Аз се казвам Георги. Гошко. И нека заедно да ги отворим. Ти кое? Аз лабубу. Ние тогава. Мисля, че е малко трудно. Оле, Гоше. Ама изобщо не е трудно. Как я отвори бе, човек? И време е да изкарваме. И така гледаме лабубу. Сложил топчета. Лабубу. Гошко, топчетата. Лабубу такова. Хубаво ли е? Да, Това се маха. да му втори. Това е играчка, много е сладка. Добре. Аз ще я сложа тук на коренчето. Ето вижте, приятели, как стана. Цвети да ти помогна ли? Не, аз съм готова, Гоше. Хора, тези точите ги давам за гилове само за 500 последователя. В моя YouTube канал. И в моя. Да. Аз ще дам ето тези за моя YouTube канал, а Гошко тези за неговия. Погледни. Да. Не, хайде Цвети само да си ги даде. Гоше, виж, айде. Или да ни стоят. По-хубаво, брат, да ни стоят, защото така ще ни е по-хубаво и по-запазено. Да. А на вас за giveaway ще ви дадем в това пликче. Да, дай да видя Цвети. Неща. Така че надявам ти Цвети. да. Може да пипна лабубу. Да. Надявам се да ви хареса това видео. Хората, има ли и русалка? И се надявам да ви харесат подаръците. Добре, Цвети, от нас. Чао! Чакай, точно аз не знам как се пращат подаръци от giveaway. Ти знаеш ли, Гоша? Да, идват у нас и получават. Чао на всички. Чао. Вижте ръката ми. Чао! Извинете, няма да правим giveaway. Шегичка. Чао на всички. Чао!